И така, заради от мен нека се прави едно малко информационно клипче, в което да ви кажа, че Новаков с 9.5, т.е. собственикът на Брутал ТВ, главният, т.е. Ники на море, ще се прибере някъде към малко преди началото на септември месец, няколко дни преди началото и няколко дни преди края на август, при края на август, разбира се. Но за канала отговаряме не мога да го разчита, извинявам се, т.е. Сашо и аз Nexus TV. Така че не се прецените, продължаваме с готините клипчета, продължаваме с снимаме геймплей и така. Надявам се да сте доволни от клиповете, които правим. Довиждане от мен Nexus и очаквайте новите ни клипове. Чао!